От 14 до 16 май 2004 година в град Каварна се проведе Общобългарският младежки фолклорен събор под наслов «С България в сърцето». Една дългогодишна мечта на певеца Илия Луков най-сетне стана факт и в продължение на 3 дни Каварна бе огласена от най-красивата българска музика. Градът се превърна в ферия от багри, чудни звуци и в извор на най-светлата и добра енергия на българското, събрана от 4-те посоки на света. Около 2500 деца от Македония, Сърбия, Украйна, Молдова, Албания и България се хванаха на едно голямо и пъстро хоро и озариха с усмивките си не само Каварна, но и съседните градове – Варна и Добрич. На няколко сцени 7 танцови групи от съседните братски държави смаяха публиката с професионалните си изпълнения и с сърцатост, каквато е присъща само на младите и на смелите. Няма как да не благодарим на радетелят на идеята Илия Луков за провеждането на първия в историята на България Общобългарски младежки фолклорен събор, както и на продуцентска къща Пирина, община Каварна и Министерството на образованието и науката, които подкрепиха тази инициатива. Всеки човек си има мечта. Ние, за разлика от другите човеци, имаме по много мечти, но и обичаме да ги реализираме. Децата са щастливи и това може да се улови в вибрацията, която те създават. Вибрацията, която е чиста като ангелите на небето, и точно затова съм щастлив и с голямо сърце ще се отида от Каварна, където ние направихме едно много сериозно събуждане на българщината. Тези мечти могат да бъдат осъществени само тогава, когато ние правим всичко с много любов. Любов към родината, към онази, която в вековете е успяла да устои на много мъка, на много страдание, на унижение, на страшен натиск, на манипулация. И разбира се, душата на българина е душа, на която трябва да се прекланяме всички ние, защото той започва да се събужда и единява. Едно от най-очарователните присъствия на младежкият фолклорен събор безспорно беше това на групата от бесарабския град Болград, Украйна. Тези чудесни деца на възраст от 8 до 16 години не скриваха възхищението си от красотите на България, възторга си от морския бряг и от приятелското посрещане. Повечето от тях разказаха и за надеждите си някой ден да се върнат отново на следващ фестивал или да учат в престижен български университет. Всички казваха с гордост: "Аз съм българин". Децата от Бесарабия първо обраха овациите на сцената в морската градина в град Варна. Там чухме песните "Тръгнали малки моми", "Маристанко" и "Слънчице мило", а момчешкият оркестър изсвири "Ръченица" и "Дайчово хоро". Въпреки че състава от Украйна е сравнително млад, те вече са носители и на престижна награда.
което не може да ни очуди, защото тези деца са възпитаници на Болградската гимназия, едно от първите училища в района, създадено с помощта на българи и обучило стотици и хиляди достойни българи, оставили имената си в летописа на най-светлите ни исторически страници. Може би е достатъчно да споменем само името на Христо Ботев. Детският инструментално-вокален ансамбъл „Здравец“ е създаден преди около 2 години към Болградската гимназия. Това е Бесарабия, Украйна. Наброява около 25 дечица на възраст от 8 до 16 години. Репертуарът на ансамбъла е задължително и преди всичко от български инструментални мелодии и песни. Значи става дума за обработки, разбира се, на народни песни и свирят децата обработки на народни инструменти на самия си ръководител господин Красимир Кондов. Искам да изкажа много голямата си благодарност за горещото посрещане от страна на организаторите. Децата са възхитени от условията, които са им предоставени и разбира се, за тях това е много ценно, тъй като те за пръв път са на международна сцена, тъй като са млад състав и имат възможност да контактуват със свои другарчета от България и света, да се обогатят, да опознаят родината, прародината и, разбира се, да запазят българските традиции и култура. Въпреки че са млад състав, те вече са лауреати на конкурса „Таланти твои Украина“. И репертуара, който изпълняват, е преди всичко на български композитори, като Николай Кауфман, Петър Льондев и преди всичко обработки на народни песни. Виновници за пребиваването на децата в България са, разбира се, преди всичко те самите, със свои собствени средства спонсорират пътуването и най-вече Болградски районен културен дом в лицето на директора на културния дом и на Болградската държавна администрация. Без тяхната финансова подкрепа не можеше да се осъществи това прекрасно пътуване. Изказвам изключителната си благодарност на целия организационен комитет на този прекрасен фестивал и най-вече на госпожа Караангелова, без чиято покана персонална ние нямаше да можем да дойдем. Надявам се, тъй като този фестивал е първи, да продължи всяка година, да бъде организиран и ние да бъдем винаги поканени. Благодаря и от сърце. През тези слънчеви майски дни в Каварна, когато иначе в цяла България валеше дъжд, сцените бяха огласени от фантастичните звуци от най-популярните български народни песни и хора. Всички деца показваха на какво са ги научили техните български семейства през годините, както и техните учители. В този смисъл съвсем вярна е прогнозата, която направи заместник министър-председателят Пламен Панайотов, който бе един от скъпите гости на събора. Убеден съм, каза той, че всички тези млади таланти ще виждат в този фестивал трамплин за една блестяща световна и европейска кариера. Възторга си от децата не скри и министърът на образованието и науката. Министерството на образованието, респективно министъра на образованието, е длъжен да подкрепя такива инициативи. Става въпрос за нашите деца и за това те да покажат какво могат. А те наистина могат страшно много като артисти, като певци. Длъжни сме да го направим. И го правим с удоволствие, разбира се, не по задължение. А що се отнася до това да го направим традиция, да, разбира се. Традицията е, може би, едно от най-важните неща, към които трябва да се придържаме. Девиза на фестивала с България сърцето, той е избран изключително сполучливо. Всичко стана много бързо, много приятно след 1 или 2 разговора най-много с господин Луков. Просто нещата се решиха и се придвижиха от само себе си. Естествено, огромният труд и огромната работа, която той свърши по организацията на това събитие, не могат да не му бъдат признати. Позволявам си да поема ангажимента, че до година също ще окажем подкрепа на този фестивал, така че той да се случи и да бъде още по-голям.
Всички, които имахме привилегията да присъстваме на това радостно събитие, не можехме да се нарадваме на грейналите детски личица и на страхотното настроение, което създаваха всички детски състави. Но определено можем да твърдим, че малките деца на буджакските степи бяха едни от най-добрите. Една от чаровниците на групата, Альоня Иванова, навсякъде обираше овациите с песента си за бяла станка. Самата тя гюлфиданка, точно като в песента. За да бъде този празник факт, трябва да благодарим не само на певеца на народа Илия Луков и продуцентска къща Пирина. Изключителен принос имат и експерти от Министерството на образованието и науката и родолюбиви депутати като Антония Първанова, Анелия Танасова и Димитър Димитров, както и блестящият екип на община Каварна. Идеята дойде от Илия. Така в едни разговори с него още миналата година, 2003 декември, се оформи така една идея за фолклорен фестивал, на който да участват млади българи, тъй като рядко се провеждат или почти не са провеждани такива, и то с българи също, които са в чужбина, за да можем да ги върнем към родината, да може да възстановим традициите в тях и по този начин да създадем една добра база за бъдещи такива подобни инициативи. И от така едни първоначални разговори това прерасна в една идея, а тъй като и ние с Илия двамата сме хора, които не само дават идея и ги реализират, и ето днес сме тук и работиме. Такива фестивали смятаме да възродим тази традиция на фолклора, на развитието му в България, и то точно сред младите хора. Трябва да възродим по този начин и българското и обичта към България. И това е един от способите да се справим с нихилизма, който смятам, че пуска корени в нашата държава. И по този начин ние правим съпричастни младите хора към нашите традиции, които са славни. Амбицията ни е наистина, освен преимуществено от балкански държави, фестивал да обхване деца от цяла Европа, българчета. Тази година участват и деца и от Украйна, така че не може да се каже, че той е балкански. И смятам, че в тази насока ще работиме по-засилено, но това ще стане възможно благодарение именно на този събор и отзвука от него, за да привлечем и българи от други части на Европа и защо не извън Европа. Ансамбъл Здравец от бесарабския град Болград получи овациите и на дефилето на отделните групи по главната улица на Каварна. Децата не пропуснаха да попълуват в морската градина във Варна, да участват в засаждането на дървета в гората на надеждата в Каварна, да се разходят по плажовете на известни курорти и да потанцуват във вечерните дискотеки на открито, организирани специално за тях. Особено оспорвано бе състезанието Мис и Мистър Фолклор. С благоговение разговаряха и с известни български фолклорни естрадни изпълнители и специални гости на фестивала. Малките артисти се подписаха в подкрепа на инициативата на Илия Луков и продуцентска къща Пирина, отвореното писмо до президента на България да награди и българските герои, спасявали давещи се българчета при трагедията в река Лим. Сигурни сме, че първото идване на тези деца в България наистина ще бъде знаменателно и много важно за бъдещето на всеки един от тях. Аз съм българин, също мама и татка са българи. Сега искам да кажа две думи за фестивала, който се провижда в Каварна в 2004 година. Съм първи път за България, много ми харесва в Каварна. Искам хиляди пъти от имени на всичкия нашия колектив да поблагодаря организатори, дето ни помогна да пристигнем тук за храната и за жилето. Също ми се харесва културата и традициите на България. Аз се казвам Елена Демеденка. Живея в град Болград. Се уча в 4-ти клас. Много ми се харесва в Българията. Искам пак да дойдем, да напоканят пак. Благодаря на всички лелички, чичкови, че напоканиха да дойдем в този прекрасен град.
Искам пак да дойдем много пъти да напоканват, да ходим в разни села, градове, в страни, да ходим и да пием, да танцуваме, че много е красиво в тези страна. Аз съм тук вече за втори път. Бях тук миналата година, защото аз съм една от хубавите ученици в нашата гимназия. Бяхме в Добрич, защото нашето училище е подписал контракт с училището от Добрич. И много ми хареса тук и тази година силно исках да дойда отново. И така се стана, че дойдох и мисля, че ще дойда още не един път. Мечтая да уча в България. Не знам в какъв град, но в България, защото много ми харесва тази страна и се считам за своята си прародина. Младежкият фолклорен събор в Каварна през 2004 година надмина очакванията на гостите и на всички, които се постараха да го направят реалност. Той ни напомни колко красиви са старите традиции и колко важно е децата ни да са близо до тях, защото това е свят, чужд на агресията, насилието, наркотиците и безнадежността. Една от главните организаторки "Сърцата и всеотдайна жена" вече започва работа по следващия фестивал идната година. Надмина мечтите ми, това, което се случи в тези 3 дни. Аз знам, че ние засадихме една фантастична нива с още по-фантастични семена. Семена български, семена, които са гаранция, че ще има България. Тези деца от 5 годишните до 25 годишните, хиляди на брой, минали в тези малки 3 дни, доказват, че България не може да бъде унищожена, глобализирана и превърната някаква си част от пейзажа. Ние сме центъра на пейзажа, защото българският фолклор е уникален, не само защото го има, а защото е невероятно богат. И нашите гости от чужбина в тези 3 дни буквално онемяваха от огромното разнообразие на носи, на песни, на танци, което е простичка демонстрация на нашите възможности. Не искам да кажа, че организирането на такъв събор е нещо лесно. Огромната трудност беше в това да накараме хората да повярват, че си струва да се хвърлят усилия за български фолклор, още повече за детски български фолклор. Наши гости бяха много кметове и заместни кметове на населени места, села, градове, които придружаваха групата, ръкопляскаха за тях, вълнуваха се, бяха осигурили финансирането на групата. Тези кметове са осъзнали, бяха осъзнали силата и мощта на българския фолклор в тяхната кметска работа. Един кмет каза: българския фолклор е ДНК-то на България. Ако ние замърсиме ДНК-то и не го опазиме, няма да има България. А друг кмет казва: ако децата не поемат щафетата, то след това ще остане само кючека. А третия кмет казва: аз направих проучване. Сред децата, занимаващи се с фолклор, няма значение какво проявление, няма ни един наркоман. Дори в най-прагматично отношение, заниманията с фолклор опазва ДНК-то на нацията и пази чиста кръвта на България. Дори само за това си струваше да го има този събор. Първият младежки фолклорен събор в Каварна ни върна към едни позабравени усещания, от които всички българи имаме нужда. Усещането за плам и обич, когато вършиш нещо добро за някой. Усещането, че има и много ценни български достижения, с които трябва да се гордеем. Усещането, че има надежда за общото ни добро бъдеще, когато гледаме щастливите деца на българчетата, дошли от Украйна и Албания, Македония, Сърбия и Молдова. Дечица, които пламенно казваха: аз съм българин и се гордея с това. Дълбок поклон пред всички тези млади хора, от които има на какво да се научим.
Ще ги очакваме до година пак, за да се хванем на нашето общо хоро.